Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в свободна зона с мен, Георги Коритаров. От вчера светът има ново драматично събитие. Поредна тема като градация на темата за тероризма и за заплахите за сигурността, които стават все по-глобални и по-глобални. Събитието от Бостън, което отне човешки животи и предизвика десетки страдания сред ранените, събитие, чието очаквания са да има още жертви, тъй като сред повече от 170-те ранени има и 17, които са в критично състояние, ни отвежда и към един поглед към заглавия от американската преса днес, които доста красноречиво илюстрират настроенията в Съединените щати. Ако виждам правилно, това е Лос Анджелес Таймс. Лос Анджелес Таймс. Това е Ню Йорк Таймс всъщност, но заглавието му не се вижда от тук, защото е дребничко. Ню Йорк Таймс, да, съобщава на своите читатели днес, че мястото, където се е провел маратона в Бостън, се е превърнало след кръвопролитията в местопрестъпление. По-интересното е начина, по който се представя информацията малко по-надолу, а това, което виждате, впрочем, можете да си включите, ако влезете в адреса на Ню Йорк Таймс и да видите филмче с разказ на очевидци на трагедията, както и доста натуралистични, може би на моменти, кадри от това престъпление. Материалът обръща внимание върху обстоятелството, че това е първият подобен като мащаб атентат на територията на Съединените щати след 11 септември 2001 година. Това, което също така прави впечатление, че освен напомнянето за тогавашния акт, извършен от Ал-Кайда, няма никакъв пряк или косвен подтекст или дори назоваване на понятия като ислямски фундаментализъм, тероризъм или каквито и да е открити или прикрити внушения към исляма като идеологическа основа за терористичния акт. Говори се за напомнянето за Ал-Кайда, като сега, като отидем към Лос Анджелес Таймс, ще видите също много интересно заглавие, което съобщава, че терористичният акт в Бостън е припомнил чувствителността на американците по въпроса за дефицитите в тяхната сигурност. И това, което прави впечатление пък тук, в този материал, е позоваване на някои американски анализатори, според които извършители на атентата са вътрешни за Съединените щати групи, повлияни от идеологията на Ал-Кайда, които се опитват да се противопоставят радикално на политиката на президента Барак Обама. Защо обръщам внимание на тона преди всичко на публикациите, не толкова на емоцията от това събитие? Защото в случая тона е изключително важен. Той е адекватен и пропорционален на драмата, на която американците, а и целия свят са свидетели. Големите американски медии не надхвърлят като емоция и като разгръщане на хипотези на базата на събитието, нивото, на което събитието се възприема и на което експертите го обясняват. Това в този конкретен случай е много подходящо, адекватно поведение, защото медиите по този начин не позволяват да се създава истерия,
да се създават някакви образи на врага, въпреки че и не само тези два вестника, но и други средства за информация отбелязват, че официално никой не е поел отговорност. Представете си една такава ситуация в друга страна, камо ли в България, дори в много по-малък мащаб. Как българските медии биха реагирали с варианти, хипотези, предположения, натрупване, които биха затрупали фактологията на събитието. Биха го обгърнали с една мъгла от интерпретации, които в един момент, поради тяхната интензивност, биха подменили това, което е на терена. Аз не говоря голословно, мога да ви дам като пример нещо, което и в България, макар и по съвсем друг повод, би могло да бъде усетено като дефицит, т.е. недостиг в системата за сигурност. Със сигурност доказателство за дефицити в системата за сигурност е констатацията на българската прокуратура, че в Министерството на вътрешните работи и в специализираната дирекция за оперативно-технически операции има предпоставки за незаконно подслушване. Това е както знак, че нещо с нарушаването на Конституцията и на законите не е наред, по-точно не е наред с спазването на Конституцията и на законите. Също така това е подсказване, че при подобни възможни, като хипотеза, злоупотреби, при предпоставки за възможни злоупотреби, това е предпоставка за застрашеност или създаване на дисбаланс в националната сигурност. Тези изводи обаче в никакъв случай не могат да бъдат съотнасени като преки доказателства за това, че със сигурност е потвърдено подслушване. Още повече, че със сигурност е потвърдено подслушването на точно тези личности, изброени в сигнала на господин Сергей Станишев до главния прокурор. Не, че това би било невъзможно на теория, но една отговорна и сериозна медийна среда би трябвало да бъде на нивото на тази температура на говорене от страна на институциите, която им съобщава нещата такива, каквито към момента ги е видяла. И евентуалното качване на разкритията нагоре да става успоредно с изнасянето на нови факти. Колкото по-зрели биха били българските медии, толкова по-стриктно биха спазвали този принцип, още повече, че в момента България се намира в предизборна кампания. И забележете, непропорционалното говорене, фантазиите на медиите, опитът да изпреварят събитията, може да доведе до внушаване сред общественото мнение и на една подмяна. Избори, които би следвало да се проведат с оглед на това, кой ще лансира по-добра визия за България, кой ще осигури по-сериозна стабилност, кой ще даде по-сериозни гаранции за демокрация, кой ще погледне по-далеч към европейския хоризонт. Изведнъж заради такова разминаване и разместване на пластове да се превърнат в избори на разчистване на сметки, в избори на безпримерна конфронтация, в избори на безпримерни взаимни обвинения. Не от това имаме нужда. Не от подобно нещо, разбира се, има нужда и светът, както и американските граждани, за които изкушението да се каже, че видите ли, радикалният ислям, фундаменталистите, някоя от страните, територия на пространството на арабската пролет, с техните екстремизми, да речем, или отиване към по-радикални форми на ислям, стои зад всичко това. Изкушени биха били, но не го правят, защото наистина си дават сметка, че в случая залогът е глобалната, стратегическата сигурност. Това е повод да ви покажа и един вестник, който е седмичник, нарича се Заман. Знаете, вестник Заман е турски вестник. В България обаче той излиза и на български, и на турски език. Има си, разбира се, българска версия.
Поради обстоятелствата, че е седмичник, вестник Заман не улавя горещата новина за атентата, иначе със сигурност имаше какво да напишат. По едно съвпадение обаче, или как да кажа, може би този тип случайности, които са, ако щете, дори цивилизационен шанс да се говори по дадена тема, водещото заглавие във вестник Заман е реакция по мюсюлмански. Става дума за реакции на мюсюлмани в Индия по повод филма, който обиди и накърни исляма и пророка Мохамед. И става дума за една книга, един конкурс, едно вълнение, както започва материала, за да се опознаят по-добре повелите на Мохамед и неговия живот. В Индия се проведе интересна кампания. 80 000 индийски мюсюлмани прочетоха книгата на Фетхулах Гюлен "Безкрайна светлина", свързана с живота на последния пратеник, и се явиха на изпит. Всъщност, в какво е съвпадението? Съвпадението е в това, че в Индия организират четене на "Безкрайна светлина" на Фетхулах Гюлен в момент, в който аз имах възможност по нов начин да се докосна до философията на Фетхулах Гюлен с ето тази негова книга, преведена на български, "Любов и толерантност", вижте я, която книга е в превод на господин Мехмед Юмер, който пък е и заместник главен редактор на вестник Заман. Защо се опирам на тази книга? Защото нека тези ценности, любовта и толерантността, бъдат нашия контрапункт на цунамито от зло, което се надига и което може да ни помете, ако не намерим дори малки точици на съпротивление срещу него. След секунди започваме разговора с господин Мехмед Юмер. Добър вечер и добре дошли, казвам на господин Мехмед Юмер. Разбира се, вие, уважаеми зрители, можете, както винаги, да ни се обаждате с въпроси и оценки. Господин Юмер, в доста книги, които са посветени като изследване на творчеството на Фетхулах Гюлен, както и в редица дискусии, издадени също във вид на сборници и на книги, организирани и проведени върху идеите на Гюлен, се подчертава едно много особено противопоставяне, интелектуално противопоставяне между идеите на Гюлен за любов и толерантност, за глобална толерантност, за общност и за диалог в глобалния свят, и книгата, която в началото на 90-те години така олицетвори западната мисъл, насочена към новия век, на Самюел Хантингтън "Сблъсък на цивилизациите". Всъщност ние непрекъснато сме свидетели на потвърждаване и на двете тези. И на сблъсъка на цивилизации, и на опита срещу този сблъсък да се противопоставят ценности като любов и толерантност. Кой ще спечели? Сблъсъкът на цивилизации или любовта и толерантността? Кой има повече аргументи? Добър вечер, господин Коритаров, и добре заварил да кажа и аз на своя ред, и добър вечер и на всички зрители на TV+. Сега, първо искам да отбележа като преводач на книгата "Към глобална цивилизация на любов и толерантност", че нейният автор, турският мислител Фетхулах Гюлен, когото бихме могли спокойно да наречем живия класик на източната мисъл, не тръгва като контрапункт на идеята за сблъсък на цивилизациите. Това е много важно да се отбележи. Защото когато се тръгва като реакция на
нещо, на дадена идея или пък движение или така нататък. В един момент, след като приключи борбата между двете идеи, да речеме, образно казано, и двете се обезсмислят. Сега, спомнете си Солженицин, оная огромна фигура, която в един момент след края на студената война и моралната, може би, победа на идеята, която той защитаваше, какво се случи? Докъде стигна? До дълбокия руски национализъм и антисемитизъм. Ето, вижте докъде води, когато се тръгне като контрапункт на нещо. Тук давам един пример. Само може и така да ме апострофирате, но в крайна сметка той написа 200 години заедно една историческа книга. В нея това, което вие казвате, се откроява много ясно. Точно там е неговия антисемитизъм, много ярко откроен. Точно така, но Гюлен тръгва като естествена поява на нещата в живота. Тоест, това е естествената ни потребност от любов и толерантност и това е една възвишена любов. Една любов, която е свиша любов, която не е обикновената обич между човек. В този смисъл искам да дам два примера. Примерно, кога е роден и е живял и творил Джелаледин Руми, Мевляна? Значи не говорим, аз не задавам въпроса конкретно в исторически аспект. Нали? Той се появява точно в такива смутни времена, в които сме така родени и дни. И точно тогава се ражда идеята неговата и неговия призив. Ела какъвто и да си, независимо дали 70 пъти може и да си престъпил своята клетва, но ела да се опознаем, ела да се разберем. Неговия призив за диалог. Който призив Гюлен пък развива още повече и това е интересното при такива мислители, като казва какъвто и да си, аз ще дойда при теб, за да протегна ръка за диалог, за да се разберем. И срещата между него и папата през 1997 е много ярко доказателство в това отношение. Втори пример. Кога Джон Лок пише писмо за толерантността? Точно в такива смутни времена, когато човечеството в глобален мащаб почва да чувства естествена потребност, не контрапункт, не контрареакция, чувства естествена потребност и тя да бъде неподправена, не фалшива. Истинска потребност от диалог и толерантност. Само за момент, нека да включим наш зрител по телефона. Добър вечер. Добър вечер, господин Коритаров. Въпрос към вашия гост. Би ли съдействал обажда се Станимир Гелимачев от Ивайловград, тъй като се навършват до година 30 години от началото на възродителния процес, да съдействат да бъдат избирани близките на един от основателите на независимото дружество за защита правата на човека с председател Илия Еминев, господин Орхан Пандур. Той беше човекът първи, който така възстана срещу възродителния процес. И благодаря за тази тема за толерантността, която вие развихте. И господин Коритаров, един въпрос към вас. Да не забравяме, че всички книги против евреите в България, които се издават от някои псевдонационалисти, са спонсорирани от Русия. Имам предвид книгите на Волен Сидеров, изцяло са спонсорирани от бизнесмени от Русия. Благодаря за вниманието. Благодаря и аз. Още един зрител разбирам, че имаме и ще ви отговорим след това. Добър вечер. Добър вечер. Заповядайте. Един въпрос към вашия гост. Как ще коментира думите на Николай Хайтов, тезата на Николай Хайтов, че толерантността в една зверилница означава смърт?
Как ще коментира тезата на видния наш поет и писател? Толерантността в какво? Не ви разбрах. Аз не го чух точно. Но може би в зверилника имаше предвид, ако правилно го чух. Толерантността в зверилника означава смърт. Как ще коментирате тази мисъл на Хайтов? Ако правилно съм го чул. Мисля, че това аз също не можах да разбера точно. Значи толерантността не може да води при такива крайни заключения. Аз поне не съм убеден в това. Второ, искам да кажа, не си спомням, но един балкански политик казваше, понеже в началото вие така ме подсетихте за сблъсъка и нали, говорим за контрапункта и идеята за толерантност. Ами, много точно е описано, значи не си спомням името, но той казва, ако две цивилизации са в сблъсък, то едната със сигурност не е цивилизация. Тоест, цивилизациите могат само да водят диалог помежду си. Рационално, никак не е сложно, а всъщност гениално. Много мъдро съждение. Така че, вижте, ако не говорим за толерантност, просто тя ще бъде изместена от нетолерантност. България в своите културни образци, ето бяха споменали, преди малко стана дума за Николай Хайтов, има и други бележити произведения, които са всъщност огромен фактор за сеяне на вражда и за разделение. Време разделно, Антон Дончев. Една книга, която противопоставя. Аз познавам лично академик Тончев, уважавам академик Тончев, така че зависи дали за филма или за романа. Романа в крайна сметка е едно художествено произведение, което няма нищо лошо да се чете. Но в крайна сметка всяко време ражда и своите произведения. Философията му е противопоставяща. Така, значи, нека да се върнем. Мисля, че по-удачно е за темата за любовта и толерантността. Разбира се, предпоставка за по-добро опознаване и разбирателство. Значи, това е идеята. И аз за това много така съм се чудел, ако стана преводач, как да го избера, защото е много важен и подбора в крайна сметка. И се натъкнах на този мислител, който наистина ми направи силно впечатление с идеите си, които звучат актуално, но в крайна сметка те се въплъщават и в реалността, като истинска толерантност и истински взаимоотношения между хората. Това ме направи още по-силно впечатление, защото не случайно вече и в световен мащаб се обсъждат идеите на Фецхулlah Гюлен. Това означава две неща най-общо погледнато. Това, че идеите на Гюлен се обсъждат в световен мащаб, означава, че вече е създадена една световна ценностна система на не просто човешко ценностно пространство на любовта и толерантността, а на такова пространство, което носи белега на ислямските мислители, на ислямската демократична традиция. Означава ли това, че глобализацията в ислямското пространство се реализира и с тези ценности, любов и толерантност, които са много по-силни, да речем, или биха могли да бъдат, отколкото опитите за внушаване на образ на терористи, разрушители, някакви
движения, които са ретроградни? Първо, идеята на Гюлен е, че мюсюлманинът не може да е терорист или терористът не може да е мюсюлманин. И той го обосновава с кореничното предписание, че ако в един кораб пътуват 9 души осъдени на смърт и един невинен, в името на правото на живот на невинния, никой няма право да потопи този кораб, защото един има право на живот. Отделно от това, който спаси човешки живот, е спасил цялото човечество. Нали, това вече е във всички свещени текстове присъства. Аз мисля, че ценностната система на любов и толерантност ще надделяват. Защо? Защото отговора го откриваме и пак в идеите на автора, че човешката и природа е омесена с добро, най-общо казвам. Тоест, доброто винаги надделява в човешката душа в сравнение с злото. И пак ще подчертая, че тероризмът и ислямът по принцип са несъвместими понятия. Бих искал да прочета, разбира се, може да е писал, може и да не е писал, разсъждение на Гюлен за Достоевски и за това, което той разкрива като човешка дълбочина на така психопрофила на човека. Но преди това, нека да чуем поредните ни зрители. Добър вечер. Добър вечер, господин Коритаров. Да, може ли някак си да коригираме звука, колеги? Слушаме ви. Не знам как да го коригирам, аз съм се слушал телевизора. Чувате ли ме? Ало? Чувам ви като в пещера, където сме в момента с господин Мехмет Юмер. Да, слушаме. Аз искам да ви кажа няколко неща, господин Коритаров. Значи, вие отделихте след 10 минути на американския атентат там в Бостон, нали така? Чувате ли ме? Това вече просто не се чува. И поради това, че връзката е лоша, и поради особености на... За българския атентат на 16 април преди 88 години всички ми казвате, господин Коритаров. За нашия атентат преди 88 години на 16 април. Това е атентата в Света неделя, нали така? Защо нищо не казвате? Трима човека има опити на Бостон. При нас имаше 157, поне да ги бяхме почели, господин Коритаров. Така. Вие се притеснявате за евреите, за това. Дайте притеснете за нашите родители, дете 40. Добре, благодаря ви много. Между другото, по-добре бихме се разбирали, ако се обаждаха и разговаряха човек, който говори на северофудзиански диалект с човек, който говори кантонски в Китай, отколкото имате особености на, как да кажа, на говоренето, които правят в съчетание с връзката по телефона невъзможно да разбера за какво говорехте. Осъждам атентата от 25-та година, ако в крайна сметка това е отговор. Следващия зрител, добър вечер. Добър вечер. Заповядайте. Ало. Да. Така казва Господ. Божии деца, вие сте Божии деца. И ако искате да влезете в Божието царство, трябва да търсете мир с всички човеци и онова освещение, без което никой няма да види Господа. Да. И другото, казва на друго място. Живейте в мир, според колкото зависи от вас, с всички човеци. Това е проблема. Ако искате да живеете в Царството Божие, слушайте Христос и Неговите святи писания. Добре, благодаря ви. Благодаря ви за това обаждане. Всъщност има едно допълване. Тук не става дума за отграничаване. Има нещо много важно, което е характерно и за Гюлен. Той е приет с протегната ръка за диалог от всички световни религии.
И това, което казва нашия зрител, е продължение на неговата философия. Само че изразено в друга свещена книга. В това няма никакъв проблем, защото в крайна сметка свещените текстове ни учат на добро и на любов. Какво казва, ако не ме лъже паметта, Свети Павел? Нямам ли любов, нищо не съм. Тоест, общите точки са много повече, отколкото различията. Те почти са незначителни и много малко. Така че зрителя, който сега се обади, наистина аз го приемам като послание и доста морално обосновано послание. И ако всички, или не може всички, но повечето хора мислим по този начин, уповаваме се на Божията любов и на висшата справедливост, чеземните ни дела, защото ние, когато така си конфронтираме помежду си, това също ще ни бъде потърсена сметка от Върховния съдник. Това пак морално регламентира нашите отношения и взаимоотношения към добротворство и разбирателство. Тук ще направим една кратка пауза. След тези минути, които ни предстоят, ще се върнем към разговора в студиото. Вие сте в предаването Свободна зона. Продължаваме разговора с Мехмет Юмер, заместник главен редактор на вестник Заман и преводач на книгата "Към глобална цивилизация на любов и толерантност" на живия класик на източната обществена и философска мисъл Фетхулах Гюлен. Може би само като илюстрация за мащаба на личността на Гюлен, за уважението, с което се ползва, да ви предложа минутка и половина кратък фрагмент от една подборка срещи и разговори, които той е имал с световно известни политически и религиозни лидери. От която и религия да сте, към който и етнос да принадлежите, всички тук сте част от един народ. Това тържество наистина е много поучително. Мисля, че се срещнах с господин Гюлен 3 пъти. На нито една среща не разговаряхме за политика. Разговаряхме за суфизма в исляма и за просветените дейци. Суфизъм, който е свързан по-скоро с любовта към Всевишния, отколкото със страха от него. Суфизъм и снизхождение, описани в стиховете на Мевляна Руми, Yunus Emre, Aşık Paşa. Bu iki önemli isim diyalog sürecini perçinleyici açıklamalarda bulunurken salonda bir anda sıcacık bir hava oluştu. Искам да кажа следното. С уважавания от мен Фетхулах Гюлен се обичаме взаимно. Сигурен съм, че от присъстващите тук никой няма да ни завиди за това. Сюлейман Демирел, един от най-ярките политици на съвременна Турция, някогашен министър-председател, сравнително неотдавна президент на Република Турция, Бюлент Еджевит, също ярка фигура в политическия живот на Турция, министър-председател преди години на страната, между другото министър-председател и по време на кипърската криза 1974 година. Негово светейшество, Вселенския патриарх Вартоломей. Личности, които дават основание да се смята, че биха били спекулативни внушения или твърдения
или подхвърляни е, че идеологията, философията на Гюлен има нещо общо с опита за неоислямизация, за прокарване на политически концепции зад фасадата на толерантността и любовта. Така ли? Отричат наличието на такива концепции. Точно това показва думите на бившия, вече покоен министър-председател на Турция, Бюлент Еджевит. Точно така, покоен. Така че един човек, който е надхвърлил вече 70-те, който не е дал никога заявка за власт, за политика, едва ли... Този въпрос, между другото, му е задаван многократно. Въпросът не е дали той има лични политически амбиции, а дали потенциално може да бъде употребяван за политически цели. Например, за съвременно, както я формулират, идеята за неоосманизация. Значи, мнението на, доколкото така съм чел във връзка с това, Фетхулах Гюлен няма и много мнения конкретно за неоосманизма, но неговата убеденост е, че той има и такава книга към нашия оригинален свят. Тоест, в смисъл, той се опитва да положи основите на някакво ново възраждане, но не неоосманизъм е в друг контекст. И той го казва, ако съзнателно някои политици говорят за неоосманизъм, това буквално е предателство за ценностната система и на страната, и на исляма като религия. Защото всяко време идва със своята оригинална индивидуалност и трябва да роди своята оригинална самобитност. Но казва, ако някои го правят, т.е. ако някои така подхващат тая риторика за неоосманизъм несъзнателно, то това значи проистича от глупостта им. Тоест, аз мога така да го обясня. Разбирам, че сега много чисто политически анализатори няма как да се съгласят с тази една такава формулировка. Но само да добавя, тя звучи от устата на своя автор много автентично. Защо? Гениално просто, защото никога не е имал амбиции за, пак повтарям, за властта. Интересното е, от чисто формална гледна точка, като фактология, че тук чухме позиции на ярки представители на светската кемалистка политическа система. И Демирел, и лека му пръст на Бюлент Еджевит са такива фигури. Поне аз не съм чул подобни оценки, изразявани от съвременните политически лидери на Република Турция за Гюлен. Нормално е, защото от 1999 година той не живее в Турция. Независимо от това? Значи за съвременните и управленци и Гюлен не ви разбрах точно. Значи не се чуват изказвания и оценки за... Не се чува... изказвания в смисъл на идея на духовна съпричастност към Гюлен. Да речем от страна на Абдулах Гюл, президента, или на Ердоган, премиера на Турция. Да вземем Ердоган. Често да си призная, значи за политическите изказвания на съвременните управници нямам така справка специално какви мнения изказват за Гюлен, но общо взето мисля, че нямат негативни настроения. Всъщност това не е било така дискутирана тема отдавна, защото преди това, което преди малко споменахте, ако
не самият той, но идеята, която развива някога, може да се превърне в някаква политическа платформа, това е много стара риторика. Тоест, в съвременна Турция проблемите са чисто политическите проблеми. Вие също по-добре от мен знаете, че те въобще не опират до Гюлен. Разбира се, че не опират до Гюлен. В крайна сметка... Става дума за съвсем други неща. Да, съвсем други реалности. Но той би могъл да бъде една мантия, един вуал с идеологията си. Университетското издателство преди години издаде една книга, с която подсказа, че всъщност в Турция започва една своеобразна реабилитация на софисткото ислямистко направление, на мислителите от този тип. Става дума за личност, която по времето на Кемал Ататюрк, преврата, установяването на републиката, известно е, че исляма бива изтласкан, халифата е разбит, Мехмед Чести Вахид един е прогонен, нали, всичко това се затваря в рамките на Република Турция и мислителите от ислямски и теологически профил отиват в немилост по пещери нагоре-надолу да си доживяват дните. От един момент обаче започва някаква реабилитация на този тип мислене. Тази книга беше за подобен човек. Съизмерими ли са такъв тип мислители с Гюлен? Ако си спомням вярно, става дума за ислямът в съвременна Турция на университетското издателство, за живота на Бадиу Заман. Да, точно така. На английската писателка Нурси, Саид Нурси, Бадиу Заман, на английската писателка Шукран Вахиде. Точно така, Шукран Вахиде, същата книга. Много добре си спомням. Тя всъщност е приела исляма посредством мъжа си в Турция. Точно така и даже се смята, че той е бил духовен. Те нямали среща, т.е. нямат пряк контакт като учител и ученик, но Гюлен, много от идеите на Саид Нурси са възприети от Гюлен. Да. Бедил Заман, което означава в превод чудото на епохата. Тоест той в онова време отстоява горе-долу същите идеи, но само, че при Бедил Заман по-силно е обръщането към вярата. Тоест трябва да се съхранява тази чиста вяра в Всевишния. Това, което казвате, не е просто нюанс, че при Нусри, Саид Нурси е обръщането към вярата по-силно. Това е една много интересна разлика. Значи, при Гюлен, това поне, което аз открих, той е много отворен към модерността. Той води една полемика с модерността и специално, понеже и двамата сме журналисти, ето какво казва той в едно кратко, но иначе много фундаментално есе "Толерантността и медиите", което ме порази. Той казва: лично аз съм обнадежден за бъдещето на медиите, защото те добре осъзнават, че в света, който се превръща в малко село вследствие на глобализацията, всеки е длъжен да живее заедно с другите, независимо от идеите, които изповядват. И завършва: да, медиите носят големи отговорности по отношение на зачитането на човешките права и свободи, осигуряването на мирно съжителство в обществото, без да се разпалват конфликти. Вярвам, че медиите у нас ще поемат напълно тази мисия и ще я реализират. Това казва Гюлен. И сега тук, ето тази книжка, която също е много интересна. Гюлен, мнение и перспективи. Доцент доктор Петко Тодоров, който е също наш колега журналист, има един материал, тема подсказана от Фетхула Гюлен "Толерантност и медийна отговорност", в който материал съсипва, и то доста аргументирано, състоянието на българските медии. Сега,
Как да обясним това? Противоречие ли е това, което казва Гюлен? Противоречие между турските и българските медии ли е, или е пророчество на Гюлен? За напред във времето. Не мисля, че има противоречие. Разбира се, аз не съм чул по-така разгърната вашата идея в връзка с точно конкретния въпрос. В смисъл, аз не виждам противоречие, но дали е пророчество, звучи така, но от какво проистича? Тоест, в друго есе Гюлен казва, че това може да бъде овладяно в медиите. Това бълване на негативност, това, което е безотговорно отношение в крайна сметка, което често наблюдаваме, прави сравнение с овладяването на страстите. Тоест, медията трябва да подчини страстта на волята и на разума. Трудно постижимо звучи, може би. Но в крайна сметка, дали е пророчество? Не. Аз мисля, че дълновидните и прозорливите прозрения на подобни мислители проистичат от техния нравствен кодекс. Но понеже те са много рядкост, такива мислители, на нас, лично на мен, като обикновен човек, наистина ми звучи като пророчество в този смисъл. Да чуем зрител. Добър вечер. Слушаме ви. Добър вечер. Заповядайте. Господин Коритаров. Бих искал да изкажа своето удовлетворение от това, че във вашето предаване се представя една изключително интересна книга. И бих искал да поздравя автора и Мехмет Умер. Всъщност, подобни книги би трябвало да се пишат повече, защото Фетхулlah Гюлен за по-просветените е един продължител на идеите на големия мислител, мистик Руми, Джалаледдин Руми Мевляна. Там се говори за толерантност, там се говори за любов. Ето защо още веднъж искам да ви поздравя. Гюлен тепърва ще се приоткрива. Гюлен е необходим на света. Неговите идеи, които все още не могат да намерят място и популярност, както сред мюсюлманите в света, така и сред целия друг свят, християни, индуси и така нататък, е един извор на толерантност, на мир и на светлина. Благодаря ви много. Благодаря ви за това обаждане. Между другото, текстове на Руми могат да се видят на българския книжен пазар. Има ги. Така че любителите на този тип мислене могат да бъдат доволни. Тук не отбелязахме, понеже зрителя, чието име не разбрах, в смисъл... Те не се представят. Малко сме като телевизионен интернет, иначе с удоволствие. Не, аз не искам да кажа от неуважение. Тоест, е редно да се обръщаме и с... Гюлен в 2008 беше избран от Foreign Policy, английското проспект, за мислител номер 1 в света за 2008. Това бяха примерно там, сега се мъча да си възстановя, Умберто Еко беше на 12-то място, примерно. Ал Гор, Гари Каспаров на 18-то. Така че, нали, зрителя каза, че още не могат да се проправят идеите. И аз исках да го спомена, за да не бъда голословен, като казвам, че се обсъждат в световен мащаб, защото той вече е и избиран за такъв мислител номер 1.
беше отразено и от българската медия. Второ, едно необикновено явление, ще кажа, може би ще прозвучи пак така като хипербола, но много интересно е, когато популярността на Гюлен нараства, приближените около него, неговите хора, които се оказват, и това се пише, нали, пак се публикува в интернет страници, така, научаваме, че неговата скромност още повече нараства. Тоест, това, което е характерно по принцип за човешката природа, да почувства някакво въодушевление, някакво горделиво самочувствие, някаква горделивост, при него не се наблюдава. Тоест, не става дума, може би, за личността като такава, просто явно Гюлен работи за идеята и за доброто на човечеството в този смисъл. Един въпрос обаче, много важен въпрос. Дали това става възможно, дори сега докато ви слушах, вие употребявате определения и изразни средства, които в класическото българско разбиране вече изглеждат патриархални, да не кажа анахронични. Нали? Казвате, че не е горделив. Тази дума е изчезнала от българския език в активното ни общуване. Подчертавате, че въпреки неговата популярност, той продължава да бъде много скромен. Тази дума също се размести от към истинското си патриархално съдържание в българския език. Изобщо в едни общества, подчинени на класическия светски западен цивилизационен модел, където доминира пазара, стремежа към печалба, някакси този тип изразни средства, свързани с добродетели, избледняват. Докато ето вие описвате Гюлен точно по начина, по който той бива възприеман, но дали това се дължи на фона на вярата, който е около Гюлен? И съответно, дали това, че при нас изчезват тези изразни средства, се дължи на безверие? Има много истина във вашите думи. В смисъл, аз не съм убеден, че само в България това звучи патриархално. Аз също не казвам, че само в България. Да, наистина в западното консуматорско общество така обезличи и изпразни от съдържание думи като морал, етика, скромност и други нравствени категории. И толерантност, ако щете. Ако потърсите в интернет, това по-скоро се възприема като прикриване на някакъв истински, но друг замисъл, който служи за параван. И това, за това така се тълкува. Това така се тълкува. Да. Но нека да направим кратичък експеримент с вас тук в това студио. Когато аз говоря и ви звуча патриархално, каква е рецепцията? Чисто човешки план. В човешки план за мен това означава, че на лице сред нас в човечеството живее личност, чийто свят не просто е различен, той е императив на една алтернатива, която не се е случила тук като реализация. Това е алтернативата за общество, каквото винаги съм мечтал и съм си пожелавал, което има ясна визия, вяра, колективна, има ясен проект, има духовни ценности. Това е Гюлен и това не сме ние. Аз дори ако имахме време, това е сигнала, че завършваме. Ако сложим един до друг Гюлен и също вече покойна Ориана Фалачи,
Виждате ли, западната цивилизация ражда един интелектуалец от мащаба на Ориана Фалачи, която е основен идеолог на внушението, че исляма е синоним на тероризъм. Иначе тя е автор на великолепна журналистика и романи. Нейният роман за 1982 година Иншалах прекрасен. Да не говорим и за другите. Един мъж за Алекос Панагулис, за гръцката хунта и така нататък. И в същото време Гюлен. И двамата са уникални мислители, удоволствие да ги четеш. А са различни, те са сблъсъка. Защо? Аз не вярвам в сблъсъка. В кавички, сблъсък на идеи. Сблъсъка на идеи не е нещо лошо, но в случая на такива идеи, които са непропускливи, те си нямат доверие. Тук ще си позволя да не съм съгласен, защото... Тоест тя му няма доверие. Тя може и да няма доверие, но тя може би не познава, т.е. не можем да съдим, а пък Ориана Фалачи вече не е сред живите. Това е много интересно, да. Дали го е познавала? Тя не го познава. Второ, едно нещо много хубаво за себе си научих от Гюлен, че всичко тече, не всичко тече, не всичко се променя. Има стойностни и ценности, които остават в вечността. И второ, като казвате сблъсък в положителния смисъл на думата, имате, може би, предвид спора. Спор, да, спор. Но Гюлен казва, не в спора, а в диалога се ражда истината. Да, това е важен нюанс, да. И за това съм убеден, че ако те биха били седнали на разговор като нас, нямало е случай, в който и на живи предавания, участия на Гюлен лично, предаването да не завърши с оптимистичен дух. Знаете ли, за съжаление трябва да завършваме обаче ние и с още по-голямо съжаление искам да обобщя така колко е загубило човечеството заради несъстоялия се диалог между Ориана Фалачи и Фетхулах Гюлен. За сметка на това нашия разговор с Мехмет Юмер се състоя. Представихме ви любовта и толерантността на Гюлен и то на фона на една много голяма трагедия. Първия голям атентат в Съединените щати след 11 септември 2001 година. Нека това да бъде нашият финал. Нека да се вслушаме в тази молитва на вярващите, за която пише вестник Заман в последния си брой. Благодаря ви, че бяхте с нас. След няколко минути останете с новините на TV+, и с девиза на предаването "Пещерата прави свободата".